И здравейте хора, аз съм Радипе, днес ще правим ревю на Amazing PvP. И да, започваме с Warp екип. Първият ни Warp за ревюто. И това е екипът на този сервер. Колкото виждам, тук няма онер. Има хейт, админ и всички други рангове. И така, Warp Enchant. Това е Warp Enchant, за да не си губя времето после. Да ви покажа сега Warp Repair. Тук даже пише Repair. Така. Warp Event. Съм малко да ме убият. Добре, че ми се измъкнах. И тук, както всички знаете, има си джампчета, тук честове и така нататък. Warp Free. Това е Warp Free. Тук ви дава фри неща, но не могат да се вземат. Така, Warp Hotel. Warp Hotel. И това е Warp Hotel. Доста хубаво. Warp Jump. Тук е затворничите само за евенти. Както видим, има много готина награда. Наградата е VIP, но само при евенти, защото иначе не ви пускат. Така, Warp Repair ви го показах. Warp Shop. Това е Warp Shop. Няма други. Тук само се закупува вълна, купчета, така нататък. Както гледам сега правят Warp Shop. Warp Snake. И това е Warp Snake. Доколкото виждам. Юпи! Ох! Аз пък Warp. Тук няма китове. Значи сървъра общо е нов. И най-накрая Warp Survival. Warp Survival. Не знаех, че е тук при Enchant и Repair. И така. Това беше ревюто от мен, хора. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк или се абонирайте. Едно от двете. И ви очаквам да ви видя в следващия клип. И чао!